Хей, здравейте, приятели, в дъждовното време! Здравейте, здравейте и от мен! Ние с Ники отново сме на път и се наслаждаваме на прекрасното време, нищо че вали. В всяко нещо, което не ни харесва, може винаги да намерим нещо, което е полезно, защото да, повечето хора ще кажат: ох, не обичам дъждовно време, мразя дъждовно време, обаче пък в дъждовното време се ражда плодородието, дъждовното време е признак на живот, така че всъщност това е нещо чудесно, нали така, Ники? Точно така, даже и аз тази сутрин си мислих, като видях навън небето и си казах: преди като се събуждах в такова време, се си казвах, ще ми се развалят плановете, защо е такова времето, не мога да излеза навън на разходка. А всъщност това е едно много подходящо време да прекараме повече време с близките си, особено когато нямаме някакви задачи, както ние в момента имаме, но все пак, ако си бяхме от дома, със сигурност бихме оползотворили времето по най-добрия начин, да прекараме времето с децата си, да играем на различни игри, да изгледаме интересен филм, който отлагаме от дълго време, да си сготвим любимо ястие или да си направим някакъв специален сладкиш с децата, да ги включим в всички дейности, които вършим и ние самите. И така всички сме щастливи и всъщност от лошото време се превръща в едно хубаво, сплотено и топло време. Точно. В уюта на нашите домове. Точно така. Много добре казано. Добре, любимата ни игра е Монополи, така че ние наистина много обичаме в неподходящо, да не казвам лошо време, да кажем неподходящо за навън време, да играем Монополи вкъщи, защото това е една супер полезна и образователна игра и ако не сте играли, задължително си я вземете и я играйте с децата си още от ранна възраст, защото по този начин ги подготвяте ги за живота по един правилен начин. Това е нещо, което не се учи в училище и е нещо супер полезно, което е буквално от живота. Така че това е една прекрасна игра. Сега нека да си пожелаем един прекрасен ден. Нека той да бъде прекрасен в сърцата ни, без значение, без да се повлиява от времето. И нека да не забравяме да бъдем благодарни, защото благодарността е най-силната противоотрова срещу омразата. И там, където има благодарност, няма как да има омраза. Там, където има благодарност, няма как да има завист, няма как да има ненавист, няма как да има най-различни такива негативни качества. Така че нека да се научим, приятели, да бъдем благодарни и ако до момента не сме го практикували, нека да се създадем навика сутрин и вечер да откриваме 3 неща, заради които да благодарим. Нека сутрин да благодарим за 3 неща, които имаме в живота си, които Господ ни е дал. За това, че ни е дал възможност да бъдем здрави, да имаме прекрасни, здрави деца. За това, че ни е дал толкова плодороден живот, да имаме всичко, да сме обградени от всичко и всъщност да сме задоволени дори повече, отколкото имаме нужда. Нека да намираме всички причини, всичко, за което да благодарим и да си създадем навика минимум за 3 неща да благодарим. Също така вечер, когато си легнем, всичко, което ни се е случило през деня, сигурен съм, че можем да открием след всички тези случки и ситуации, които са ни се случили през деня, да открием 3 неща, заради които да благодарим. И ако това нещо го превърнем в наш навик, определено ние ще се превърнем в едни супер благодарни хора, в които няма омраза, няма ненавист и в крайна сметка даже телефона щеше да падне. В крайна сметка ставаме по-добрата версия на себе си и благодарение на тази промяна всъщност хората започват да я забелязват в нас и самите те малко или много започват да прихващат от нас и да се променят. А няма нищо по-сладко и по-красиво от това, когато ние се променяме, да предадем опита си, не просто да говорим с думи, а хората да го виждат в нас това нещо, да виждат промяната, да виждат как ние се трансформираме и самите те да последват нашия пример и да започнат и те самите тази трансформация. Имайте прекрасна събота, прекрасен уикенд и до нови срещи! До нови срещи!